жътвата на слънчоглед в полетата на фирма Панорама 2000 ЕОД, село Димчево, Бургаско, показа най-високи резултати при хибрида Неома. Управителят Красимир Маджаров не е изненадан, защото отглежда този Clearfield хибрид за втора година. Зарича се и до година да му отдели значителни площи. Казвам се Красимир Маджаров, управител съм на Панорама 2000 ЕОД. Намираме се в землището на село Димчево или 32-и масив, който е сяд с слънчоглед на фирмата Синджента, хибрида Неома, който се е втора година. Неома се оказва с най-добри резултати. Значи практиките, които са извършвани на полето, са ранна оран, дълбока, приоравани януари, нормално агротехническо време за сеитба, на 4-6 лист е напръскано с листего, който може сами да видите, масива няма заплевяване. Резултатите са много добри, бих казал отлични. При нас годината не беше от най-добрите, но за радост имаме две превалявания с добри количества, които помогнаха за добрите резултати. Най-добри резултати даде хибрид Неома над 300 кг. Изключително сме доволни с контактите с фирма Синджента и с техния представител. Винаги на време и много така обстойно ни помага. В Бургаска област земеделците отглеждат масово хибридите слънчоглед на Синджента от всички познати технологии. Успешно се налагат и новите Clearfield Plus хибриди – Бакарди и Неостар, както и експрес-толерантните Сумико и Субаро. Как се представиха в региона този сезон хибридите и растителната защита на Синджента в слънчогледа? Научаваме сега от Ростислав Пенчев. Интересното е, че новите хибриди като Бакарди и Неостар показват много добри резултати през тази година, както и през миналата. Хибридите Субаро и Сумико, от Clearfield хибридите Неома, Адажио и ранния хибрид Естива и от Таленто Експерто високолиновата група хибриди. Тази година предвид сухата и хладна пролет на доста места се използва и хербицида Гардоприм плюс Голд, където показа също много добри резултати и контрол на основната група плевели в ранните етапи, на последващ етап листего. Последните две години, въпреки засушаването, хибридите отново се доказват с добрите си резултати. Всеки производител може да намери своя хибрид в богатото портфолио, което предлагаме във всички технологии.